така и в изкуството, също толкова важни са и хората, които те водят по пътечката с обич и търпение и ти показват нови и нови знания и хоризонти. И така неусетно заедно стигате до големия път на музикалното изкуство, по който всеки върви сам. А тези хора се връщат обратно по пътечката, за да преведат още и още талантливи хора. Това са нашите учители, чието имена винаги помним и произнасяме с признателност. Номинации в категория педагози. Светлана Косева, пиано, Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков, Пловдив. За награди на нейните ученици Николай Маринов, Александрина Попова, Георги Озунов, Георги Чиколов, Биляна Динкова и Тифани Сидни Микова. Национално училище по изкуствата Веселин Стоянов, Русе. За наградите на нейните ученици Николай Димитров, Десислава Карагьозова и клавирното дуо Йоана Дели Маркова, Николай Димитров. Даниела Червопова Николаева, виолончело и камерна музика в Националното музикално училище Любомир Пивков в София. За наградите на нейните ученици Момчил Пандев, Сион Найман и Наума Найман. Наградата ще връчи професор доктор Димитър Момчилов, ректор на Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров. Честит празник на всички и мисля, че точно днес е денят, в който точно преподавателите, учителите са призвани да изпълняват ролята на будители и в нашето изкуство музикалното, което, както казахте преди малко, че ние винаги се спомняме с любов към нашите първи учители, които са ни провели по този труден, но красив път. Наградата за тази година получава Светлана Косева.